Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с следващата ни тема и събеседник. Сега ще включим по телефона Станислав Попдончев, заместник-председател на Българската стопанска камара. С него ще обсъдим антикризисните мерки и какво се разбраха вчера държавата и работодателите. Добро утро! Добро утро! Господин Попдончев, след вчерашната среща най-много се акцентира на готовността на държавата да поеме, да осигури до 60% от заплатите на хора, които дадена фирма с затруднения заради коронавируса иска да съкрати. Има ли яснота как ще действа този механизъм? Има предварителна яснота как ще действа. Предприятията изготвят списък на служителите, които считат, че биха искали да съкратят поради намаления обем на работа и кандидатстват пред Агенция по заетостта. По предварителни критерии Агенция по заетостта ще оценява доколко предприятието е засегнато от кризата. Тези критерии още не са разработени, предстои да бъдат направени, след което, ако одобри предприятието, се изпраща информация на Националния осигурителен институт. Оттам ще бъдат изчислени индивидуално за всяко едно от лицата, което е представено за освобождение, най-грубо казано, какво би било неговото обезщетение за безработица, което, както знаете, в момента е до 60%, 60% от среднодневния осигурителен доход, но не повече от минималния или максималния размер, определен със закона за бюджета. И за всяко едно лице НОИ ще преведе тази сума по сметка на работодателя, а той пък ще има ангажимента да изплати 100% от възнаграждението на лицето. Това грубо е механизма, по който се работи в момента и се обмисля. От гледна точка на това, кои са най-засегнатите фирми, дискутираше се тези, които пряко са споменати. На първо време тези, които пряко са споменати в заповедта на министра на здравеопазването, че нямат право да извършват дейност. Споменахте, че те първа ще се изработят критериите, по които ще се одобрява тази държавна помощ. Бизнесът ще участва ли в определянето на тези критерии? Струва ми се, че това е много важно. Настоявахме да участваме и получихме уверение от министър Горанов, че ще бъдат изработени съвместно тези критерии с участието на представителите на бизнеса и на синдикатите. Целта на тази мярка е да не се допуска съкращаване или освобождаване на работници и служители, а всъщност обезщетението, което те биха получили като безработни, да го получи работодателя, за да запази тяхната заетост. Ще може ли държавата да осигури подкрепа за всяка фирма, която среща финансови затруднения в тази ситуация? То, между другото, ако изключим сектора на веригите за бързо оборотни стоки и магазините за хранителни стоки, почти всички други обекти и бизнеси страдат при сегашната ситуация. Държавата ще успее ли да подпомогне всички? Какво беше посланието? Трудно е да се прецени на този етап. Едва ли ще успеят всички да бъдат подпомогнати и едва ли в този размер, който очаква бизнеса. Още повече, че мярката беше анонсирана като краткосрочна за срок от 3 месеца, поне първоначално. Нали, зависи от това какъв ще бъде интензитета на кризата от тук нататък и доколко ще продължи извънредното положение. Наистина е важно тази мярка обаче да се случи много, много скоро и много бързо, тъй като тя след месец и половина, дори да стартира, вече може би ще е малко късно за фирмите. Дискутираха се и другите мерки, които са за подпомагане през Българската банка за развитие. Само секунда, да уточним нещо и ще ви насоча към тази мярка през Българската банка за развитие. Да. За държавните фирми ще важи ли тази мярка? Държавата да осигурява 60% от възнагражденията. Питам ви, тъй като имаме новина от вчера, че Арсенал Казанлък, военния завод, който е най-големия работодател в България като брой служители, над 9000, обяви, че до края на март затваря. В случая ще може ли държавата да помогне на това предприятие? Не е дискутирана формата на собственост, в интерес на истината на вчерашната среща. Самите промени все още не са писменно публикувани някъде за обсъждане. Разговорът беше неформален. В момента очакваме да се подготвят
самите писмени текстове, но не е обсъждана каква може да е формата на собственост на предприятието, за да се възползва или да не може да няма право да се възползва от тази мярка. Кажете сега за Българската банка за развитие. Нейният капитал ще бъде увеличен с 500 милиона лева, съобщи финансовия министър Владислав Горанов. Какво следва от тък нататък? Как от банката ще се подпомага бизнеса в България? Да, това е важно да се уточни, тъй като повечето новини вчера го тиражираха. Важно е да се знае, че помощта ще става през търговските банки. Тя е под две форми. Едната форма е при кандидатстване за нов кредит от предприятия в затруднено положение. То отива при търговската банка, която го обслужва. Има различни варианти. Например, и кандидатства за нов кредит, но няма достатъчен кредитен лимит. Тоест, съгласно скорихна оценката на банката, той е добър кредитополучател, но банката не може да му даде повече от това, което е получил към момента. Търговската банка кандидатства в Българска банка за развитие и оттам осигурява портфелна гаранция, нали, за провизиране на тази допълнителна сума. Или пък спиране, невъзможност за изплащане на задълженията по кредит, търговската банка би следвало да начислява ежемесечни провизии, за да не нарушава капиталовата си адекватност. Отново банката кандидатства пред Българска банка за развитие за осигуряване на портфелна гаранция. Идеята на мярката е да се осигури гъвкавост на търговските банки при предоговарянето на финансовите условия по съществуващи кредити и отпускането на нови, за да се осигури някакъв буфер за бизнеса. Едната мярка. И другата схема е още по-интересна, кажете. Другата схема е свързана с капиталово инвестиране, свързана е с увеличение на капитал, като пак оценката ще Българска банка за развитие ще се доверява на оценката на търговската банка, с която съответното предприятие е контрагент. Ако искате да увеличите капитала си, Българска банка за развитие и бъдете одобрени, ще изкупи част от новата емисия капитал срещу обикновени акции, без право на глас и без право на дивиденд, с опцията за обратно изкупуване за репо сделка през капитал в някакъв срок по цена на номинал. Или, това е най-грубо към момента описана мярката, като по този начин реално се получава безлихвено капиталово финансиране в търговско дружество. А само при случай на увеличение на капитал ли ще може ББР да изкупува тези акции или дялове? Това беше примера, който е даден. Отново повтарям, нали, не са разписани конкретно мерките, просто ги обсъдихме, нали, на концептуален етап. Работи се по това, вероятно, сигурно ще има възможност и при да се изкупите от сега съществуващите акции, но тук е важно да се каже, че Българска банка за развитие няма да участва в управлението на капитала на търговското дружество, така че със сигурност не би трябвало да получи такива акции, каквито има собственика в момента. Ако обаче, може би наистина ще минава през увеличение на капитала. Ако обаче има само, т.е. ако ББР подкрепя бизнеса само през увеличение на капитал, няма ли опасност да се блокира самата идея, тъй като знаете, процедурата за увеличение на капитал изисква дадени стъпки, които съответно компанията трябва да направи. Безспорно. Те може да продължат повече от няколко седмици, месец дори. Това със сигурност не е краткосрочна мярка. Това не е от краткосрочните мерки. Тук има в предвид, че последиците от кризата ще трябва да ги управляваме и да ги понасяме дълго време, след като приключи извънредното положение, когато и да приключи то. Това не е от краткосрочните мерки. Като краткосрочна мярка беше и така спешна, беше обявена първата, която дискутирахме, за подпомагане финансирането на възнагражденията на служителите. Освен това подпомагане за възнагражденията, господин Попдончев, и освен на Българската банка за развитие, какво друго беше съобщено, обсъждано? Има ли така консенсус по други мерки? Да, поставихме въпроса и за някои промяна на повечето административни срокове, особено тези, които изтичат до края на срока на извънредното положение. Някои от тях бяха анонсирани и предварително от Министерство на финансите. Това е удължаването на сроковете за годишно счетоводно приключване и декларации по Закона за корпоративно подоходно облагане.
Предвижда се да се удължи срока до 30 юни. Вероятно ще се удължи и срока за подаване на отчети към статистиката, годишните отчети за дейността, и те до 30 юни. Ще се удължат и сроковете за заплащане на местни данъци и такси с отстъпка, също в този период. Обмисля се публикуването на годишните финансови отчети в търговски регистър да бъде удължено за срок до 30 септември, а предприятията, които подават декларация за неактивност, да го направят до 30 юни. Целта е в момента, в който хората са призовани и би следвало да останат в къщи, за да запазим здравето си, да няма такива срокове, които да смущават и да трябва хората да идват на работа, за да изпълнят административни срокове. Нали? Това все пак е мярка, която няма и чак такова голямо влияние върху бюджета. Бяха поставени, да, разбира се, извинявайте, да? Кажете, продължете. Да, беше поставени въпроса за отлагане на сроковете за плащането на ДДС, както и за осигуровки. Няма да бъде прието, вероятно, на този етап отлагане на данъчни сроковете за деклариране на ДДС и за плащане на задълженията. За осигуровките пък също няма да се удължат сроковете, тъй като декларирането на осигурителните вноски е пряко свързана с другата мярка, която е за подкрепа възнагражденията на служителите, тъй като НОИ изчислява там размера на обезщетенията за безработица. Имаше ли предложения на работодателските организации, които не бяха приети от държавата? Трудно мога да кажа, че има нещо, което така категорично не беше прието. Бяха направени и други предложения, разбира се, за осигуряване на чист транспортен коридор, нещо, по което ни увериха, че се работи за доставка на осигуряване на транспорта на стоки през европейски път, такъв чист път, както и за чисто летище. Имаше искания. Да, кажете. Да, имаше искания от синдикалните организации да се въведат пределни цени на някои стоки с оглед ограничаване на спекулата. Министър Караниколов увери, че се взимат мерки, наблюдават се над 130 стоки от първа необходимост. В Сърбия, между другото, въведоха таван на цените за някои основни видове стоки. Вижте, това е нож с две остриета, ако мога така да се изразя. Въвеждането на таван може да доведе до това, че няма пък да има кой да го да произведе съответния продукт, особено когато търсенето е много засилено. Тъй като в тази ситуация и разходите са по-големи понякога. Има и друга практика, въвеждане ограничения на количеството, което може да се купи наведнъж. Това също е, мисля, че практика, която вече е въведена в повечето държави. Но ни увериха, че няма да има проблем с такива стоки в рамките на следващите няколко. Тук говорим основно за спирт, дезинфектанти, консумативи, нали, които предпазни маски се произвеждат те първа, то за тях все още няма. Кой знае каква спекула, освен имам предвид, има спекула в тези, които все още са налични по магазините, но за тези, които те първа се произвеждат тук и от български производители, гарантират, че няма да има спекула. А специално за дезинфектантите има и такива, които са конфискувани в митниците и могат да бъдат пуснати на пазара, а и български производители са уверили, че в кратко време могат да произведат необходимите количества. И на финала, господин Поп Дончев, стана ясно, че ресторантите, заведенията за хранене, хотелиерския бизнес, въобще туристическата индустрия като цяло ще бъде най-засегната от тази ситуация. Има ли специални стимули, специални облекчения, които са насочени само към тези браншове? На този етап няма. Ако говорите за предвидени директни плащания от бюджета. По отношение на административните срокове, те се отнасят за всички предприятия, а пък мярката, която споменахме за 60% от възнаграждението, тези сектори, тези браншове бяха споменати изрично. Хотелиери, ресторанти, заведения за хранене, като такива, които ще бъдат допустими по нея. Благодаря ви много за това участие. Станислав Поп Дончев, заместник-председател на Българската стопанска камара. С него обсъдихме някои от антикризисните мерки, за които се договориха вчера държавата и работодателските организации. Бизнес Стар продължава 7 минути.